Разбрачам от те любителски кулинарни опити предизвикват голям интерес. И по тая причина сега в неделята, която е преди Великден, ще ви представя една постна манджа. Постна и много ефтина. Хем постна, защото още не са свършили великите пости, хем много ефтина. Ефтина. Тя се прави от зелен фасул. Важното е да ви покажа, че този фасул е произведен в България. Село Марково, Пловдивско. Български фасул, не е египетски. Не е от Шри-Ланка, не е от бряг на слоната кост. Така, другите съставки, с които ще направя тая манджа, са две глави лук, също български. Ако си спомняте, купих ги от пазара, от Георги Кирков пазара. Истински български лук, от този стегнатия. Една глава чесън, български също, ще сложа вътре. И две-три люти чушки. Те също са български, не са от някъде другаде. Така, малко доматчета, които са, вече, за тях не мога да гарантирам, те са дребните домати. Но, и малко маслини. Защото това всъщност е една рецепта зелен фасул с маслини. Тези маслинки може да ги вземете за два и нещо сигурно, цялата кутия. Аз от тях ще използвам една шепичка, така за гарнитура и за вкус. Те вероятно са някакъв нос, но са много евтини. Въпросът е, че цялата тази рецепта и цялата тази манджа за минимум 3 души, накрая ще излезе не повече от 5-5,50 лева. Който не вярва, нека да следи сега. След малко започваме. Боб от Марково Пловдивско, зелен фасул. Купил съм го за 2,99. 3 лева. Сега, започвам да го приготвям. Това е постна манджа, зелен фасул с маслини. Тук го измивам от това, в което е бил сложен, защото той ще се прехвърли сега в една друга битност, той ще влезе в тенджерата, където слагаме какво? Първо, малко шарлан. Е така да има мазнина, пости, ама трябва да има някаква мазнина. След като слагаме малко гореща водичка, вряла, за да има къкране. След което слагаме, ето това са двете глави луки чесъна. Намаляваме огъня. И тези, това е всъщност, но не го запържваме, защото аз не обичам запръшки, а просто правим едно загряване, едно затопляне, едно така зачервяване на лука и на чесъна. Това не е запържване. Това е така едно задушаване по-скоро. И тук в същото, защото аз искам те да се задушат заедно с боба. Не да бъде запържен лука, както много често в България го правят. Ето аз имам тук и малко червен пипер. Това е червен пипер, хубав, не е лош. И така ще хвърля за цвят. Ще хвърля малко джоджен, защото без джоджен няма, така няма този вкус на прясно и на свежо, което джоджена предава. Копър малко, всеки има такива подправки вкъщи и малко черен пипер. Защото пък това без него, как без черен пипер. Естествено и сол ще сложим. Солта е основно нещо. Така, и сега добавяме
Тук сложихме вече лук и чесън. Той се задушава, не се пържи. Това искам да го подчертая, защото аз не обичам тези тип запръшки, на които мириш всяка българска къща преди време. Но те са и по-опасни за хора, които имат стомашни заболявания. Затова ето и сипваме и боба. Добавяме малко доматки. Те са 5-6 доматчета от тази кутия, на която пише 7,50 целият килограм. Значи, тук да ги сложим за 15, за 20 стотинки, айде. Ето ги тук доматчета. Слагаме и маслините, които са една шепа. И са всъщност на стойност, колко да са на стойност? 20 стотинки. 30, айде, нека са 30. Така. И накрая във всяка българска къща има люти чушки, естествено. Ето една, ето две люти чушки. Е така ги хвърлям просто за, вътре, за да си бълбукат в цялата тази манджа, която ще направя. Това е зелен фасул с маслини. Е, ще добавя още вода, защото гореща вода, не слагайте студена. Това е се назаграл, вряла вода. На око нямам измервителни такива някакви измерващи уреди, мензури, но на око слагам толкова вода, така че да бъде достатъчна, за да покъкри целият този боб и всичко, което сложих в него, да покъкри вече набавен огън, тук го намалявам, и след около половин час, 40 минути, да видим какво е станало с него. Както виждате, нарочно не слагам нито масло, нито някакви тежки мазени. Само малко шарланче, така, за да има все пак мазнина. Накрая може да полеем малко зехтина, ама накрая. Нека да видим сега как ще покъкри този боб, как ще стане цялата тази манджа. До тук струваше 3 лева боба, 10 стотинки маслините, 15, 10 стотинки доматите и лука и чесъна, колкото струват? 20 стотинки. Значи цялата история струва не повече от 4,50, 4,60 и 70. Лютите чушки даже не ги смятам колко струва, защото всеки има вкъщи някакви люти чушки. Значи вижте как за под 5 лева стойност може да се направите една манджа, която е хем вкусна, хем постна, защото не са свършили постите. Ето тук сега оставяме да къкри и да се приготвя сама. Това е положението, почиваме се и след това ще видим крайния резултат. Какво ще се случи от тази манджа? Какво сложихме тук? Зелен боб, зелен фасул от Марково, един буркан. Две глави лук, 4-5 скилиди чесън, две чушки, 5 доматчета и една шепа маслини без костилки. Всичко това струва не повече от 4,80 до 5 лева. Максимум с, да се вика така, с наценката, с бакшиша. За 5 лева получаваш манджа, с която може да се нахранят 3 души и с хляб, естествено. А пък след Великден вече ще ви разкажа как се прави този кебаб, защото някои ми писаха, бе ти обеща един кебаб. Обещал съм, ще ви го покажа, но след Великден. Сега изчакваме и после ще ви покажа какво става от цялата тая манджа и как я сипвам и с каква гарнитура след това. Защото тук във фурната през това време съм изпекал две глави лук и една глава чесън във фурната с цял, както са така, необелени. Идеално мезе, идеална гарнитура, идеална предястие, това, освен това, много полезно. Бори вируси, бори всякакви
антибългарски коалиции, всичко, което не е правилно и не е полезно за страната, го бори. След малко се връщаме и направо ще ви покажа на масата как сипвам от тая тенджера 3 порции, не повече. Както ви обещах, това е една постна и много ефтина манджа. За по-малко от 5 лева получавате зелен боб с маслини, лук, чесън и една-две люти чушки. По вкус, както искате, ако искате, ако не искате, не обичате люто, може да не ги сложите. Сега тая манджа вече е готова и я сипвам минимум 3 порции стават от нея. Ето. А може и 4, зависи от разпределението. И най-важното, което искам да ви кажа, е, че към тази манджа аз съм приготвил нещо, което е най-доброто лекарство за всякакви вируси. Ето това е зелен боб с маслини, лук, чесън. А тук съм изпекал лук. Това е глава лук, която е изпечена. Само ще разрежа да видите вътре. То вътре става като масло. Да, но печете я с цялата опаковка, ние белите. И това е глава чесън, която е изпечена във фурната и може да бъде гарнитура и допълнение към всяко едно ядене. Ако ядете това и това, печен лук и печен чесън, няма да боледувате от нищо. Това е, гарантирам ви го. А иначе това е яденето, което наготвихме днес. Зелен боб с маслини, лук, чесън и една-две люти чушки. Нищо друго. Постна и много скромна и много ефтина манджа. След Великден ще ви направя обещания кебаб, но след Великден, като свършат постите.